Винка започваме също. Искам да се абонирате за моят приятел Радослав Петров. Казвам, ще го казвам във всеки клип, да напомням. Това беше бързо. Да. Ще гледам да хабя по-малко сърца, за да мога да играя повече, да бъде по-дълго видеото, да ви бъде на вас интересно. Ако говоря бързо, няма много време. И просто исках да снимам, за да вас забавлявам. Да не кажете, че не съм редовен. Искам да ви кажа, че на 50 абоната ще има специален влог с моите приятели. Ще играем в футбол, ще изпълняваме всякакви предизвикателства и накрая ще изиграем един матч. А пък на 100 абоната, което няма да изпратим скоро, ще има giveaway на моите нови слушалки, но аз купих едни по-хубави и не ги ползвам. Какво хубав го направих. Сега доспа. Както казах, giveaway на моите нови слушалки. За някой от вас. И ще се надявам да има повече хора записани. Аз ще ви кажа по-нататък за правилата. Как да се запишете. Те са много прости. И сега тук играя. В момента съм с Аржентина. В играта аз се казвам, ако не знаете, Марадона, ако не съм ви казал предишния път. Защо не мога да вкарам до спа, не знам. Слаб съм. Това го знаете. Какво стана тук? Бъгна ми нещо. Предишното видео съм доволен. Имаше 7 лайка. Малко е, но за мен е много. Имаше доста гледания. Искам това да има двойно повече и така нататък. Англиче. По принцип, футбол е моята страст. Това го бях го казвал миналото клипче. Може да ми споделите какъв спорт играете, нали? Ако не играете нищо, да ми напишете долу в коментарите какво друго искате да правите. Да играя, нали? Извинявайте. Притеснен съм. Примерно, от утре ще почвам Minecraft поредицата си. И защо се спой на звезда? Как да е? И така. И искам да ви кажа, че... ви на кое ниво сте на тази игра, ако играете, беше? Може да ми напишете. Ако не играете, може да ми предлагате всякакви игри, които да играя за телефон и да снимам на тях. Аз бих приел всичко, което ми кажете. Ако мълча на някои места по време на клипчето, не знам какво да кажа просто. Некадърен съм, вземам примери, гледам в YouTube. Защо съм некадърник? Този мой приятел Радослав Петров, както ви казах да се абонирате за него. Той прави много яки видеа на Minecraft, поредици. Има Lucky Block, ако не знаете какво е това, това е с една вълшебна кодика, която е чупите и той ви дава неща понякога лоши. И накрая, като отворите всичките, има бос, който трябва да го убиете с нещата, които имате. Ако не можете, просто мога да се предадете и да почнете от начало. Тази игра е много забавна, се играе с приятели. И би било много яко, ако е проти. И да ми напишете долу в коментарите дали хареса или не. И знам, че много пъти казвам долу в коментарите напишете нещо, но просто съм нов и не знам какво да говоря. Не съм като двената и другите да мога казвам това неща за някакви секунди. Добър ютубър. Знам, че всички известни ютубъри са почнали от нулата. Аз съм така, искам да стана известен. Не заради пари или нещо друго, защото повечето ютубъри са тей, а заради мое удоволствие и ваше. Реших да се направя канал примерно преди една седмица и се направих и качвам клипчета. Тото аз канала си го имам от доста време. Снимал съм игри и преди. Просто едно клипче на Minecraft и едно друго клипче, което има доста гледания. По не знам на каква причина. Защото тогава с Бог да прости моята госпожа по-английски почина. И го качих това видео там от... Мога да го погледнете.
И така. Ох, слаб, сам ти видео пак няма стане много дълго, знам. Но какво да се прави? Сега е така. Аз, както знаете, съм с Бориса Дортмун, който ми е гледал, нали, клипчето. Който не, да, с Бориса Дортмун съм. След този сезон, според мен, ще варя в друг отбор. Но кой ще бъде той, не знам. Тук е май засада. Да. Оф, защо съм такъв неподарник? Играта може да се стегли с хак от Happy Mode, но според мен е много тъпо, защото имаш безкрайни сърца, да, звучи яко, но е ти да нуляйфиш по цял ден на тая игра, да превърти за един ден, е тъпо според мен. По-яко е ти да се играеш, да усетиш тръпката. Какво ми става, не знам. Но сърцата ми свършат почти, имам само 8, това не е добре. Значи извън кадър ви казвам, нивата ги минавам като... Много бързо ги минавам. Така то са право на задна ножица. Пълен кадърник. Ако искате влогови, даже да не са на 50 абоната, просто ми кажете, нямам проблеми. Но ви казвам, че то за 50 абоната е специален. А за 100 абоната giveaway на новите ми слушалки, които на Razer. Струва се, вярвайте ми. Ни ви лъжа, мога ви ги покажа на